Хибернация за полети в дълбокия космос. Това може да бъде възможно само след 10 години. Изследователите от Европейската космическа агенция смятат, че опитите за хибернация при хора могат да започнат в рамките на едно десетилетие, което ще отвори възможности за пътуване в дълбокия космос. Индуцираната хибернация може да направи едногодишните пътувания до Марс по-рентабилни и по-безопасни за астронавтите. Хиберниращите астронавти могат да запазят мускулната си и костна маса, за разлика от будните астронавти в условия на микрогравитация. Предварителните проучвания показват успех в предизвикването на анабиоза при нехиберниращи животни като плъхове, предизвикана от лекарства и промени в околната среда. Тази технология може да направи революция не само в изследването на космоса, но и в медицината. Потенциалните предимства на хибернацията за пътуване в космоса са огромни. Може да трансформира дългите мисии като едногодишното пътуване до Марс, намалявайки нуждата от храна, вода и кислород. За разлика от пациентите, които се възстановяват от продължителни заболявания, животните, събуждащи се от хибернация, запазват високи нива на мускулен тонус и когнитивни способности. Първоначалните проучвания върху животни вече са показали успех. Изследователите предизвикват хибернация при плъхове, използвайки невротрансмитерни препарати, комбинирани с намалено излагане на светлина и по-хладна среда. Въпреки че е обещаващо, поддържането на състоянието изисква постоянен контрол, което поражда опасения за дългосрочни странични ефекти. Споделете какво ви е мнението по въпроса в коментарите. Благодаря за вниманието. Чао и до нови срещи!